Ние много разчитаме на Европейския съюз. Разчитаме на това да ни даде сила за промяна, която толкова много ни е необходима. И разчитаме на това да бъдем горди, че сме част от най-доброто, което света може да предложи по отношение на права на човека, на социална пазарна икономика, на модернизация, на наука, на образование, т.е. стандарти. Аз мисля, че тази кампания, която приключи за Европейския парламент, ще ме накара още повече да се връщам отново и отново, както правя от началото на годината, да имам много срещи с българските европейци, да си говорим за това, кое още ни липсва, къде искаме да пристигнем и то колкото се може по-скоро, за да не отлагаме живота си. Защото влезнахме в Европейския съюз, за да може нещата да се случват и да може България да живее по-добре. Защото колкото повече хора гласуват, толкова повече искат да поемат отговорност за това, което са избрали, за това, което са направили.